хванеш ръкава първо. Ясно ли ти? По-високо горе, ол тигари от чимата. Първо това ще преш. Силен Ден София, трето място, категория 46. Стефан Юрковиц, Сърбия, Шайгон Беница, финал в категория 46. Следваща среща, финал в категория 30. Кайч Сърбия, Григоров и Линде София. Финал в категория 30, Татани 2. Следваща среща на Татани 3. Юрдано, Тодор Филипов, Спарта, Васил Грозданов, Кодокан. Категория 55 ще продължи на Татани 3. Розентал от Дня Русия. Да излизат Найденов, Спарта, Пазарджик, Иванов, Левски, София. Сърбия, Галанин, Комет, Резан.